на Антонов ден завода между Пирдоп и Златица откри строителна площадка на следващият фотоволтаичен парк. Паркът ще е с 7 мегавата инсталирана мощност, разположен върху рекултивирано депо на територията на завода. Подложката под панелите ще съдържа железен силикат, страничен продукт от металургията на компанията и суровина за строителството. На откриването присъстваха Петко Иванов, ръководител на проекта, заедно с Мартин Катинов и Вайло Джуров, представители на фирмата-изпълнител, на надзора и община Пирдоп. Предстои монтиране на панелите и въвеждане в експлоатация. От компанията предвиждат пролетта да стартира изграждането и на трети фотоволтаичен парк, а до 2025 година да бъде изграден и четвърти, с което завода ще си осигури общо 42 мегавата собствени ВЕИ мощности през 2025 година.